Дентални центрове Фармадент. Всички видове дентална помощ. Диагностика. Високотехнологични съвременни рентгени. Качествено лечение. Профилактика и естетика. При нас над 20 отлични специалисти ще се погрижат за вашата слънчева усмивка. Спешният ни кабинет на генерал Колев 8 работи 7 дни в седмицата от 8 до 0 часа. Овен, пригответе се за трудности на работното място. Ако не съберете сили да ги преодолеете, сами сте виновни за бъдещите си проблеми. Телец, денят ви поднася възможност да пътувате и да предприемете промени на работното място. Женете успехи, ще ви поднесат информацията, която ви е необходима, без да я искате. Близнаци, в пряката ви професионална дейност се предпазвайте от грешки, породени от доверяване на непроверена информация. Искате да блеснете с цената на финансови загуби. Не бива да пропускате служебно или лично пътуване заради ината си. Рак. В този ден е добре да си извадите поука от минали грешки и да не се отнасяте безотговорно към финансите си. Очаквайте делово посещение на ваши задгранични партньори. Лъв. На работна среща няма да успеете да разрешите наболели проблеми. Очаквайте делово предложение, което е добре да не отказвате, въпреки трудностите, които имате на работното място. Дева. Не бива да се опитвате да свършите няколко неща едновременно. Предстои ви наситен с емоции ден. Ще получите признанието на колегите си и на ръководството заради помощта, която сте им оказали. Везни. Днес сте напрегнати и нервни, с променливо настроение. Не позволявайте липсата на спокойствие да провали работата ви. Скорпион. Обмислете предстоящо провеждане на разговори с служители от държавните институции, с които сте обвързани в делови отношения. Не е изключена подкрепа на влиятелни личности. Стрелец. Емоцията пречи на напредъка в работата и ви създава сериозни трудности в общуването. Ако сте упорити, ще си осигурите допълнителни приходи. Козирог. Денят е изморителен и напрегнат, но е благоприятен за начинания и преместване на нова работа. Обсъдете намеренията си с компетентни юристи и преценете дали постъпвате правилно. Водолей. Обмислете замислените от вас начинания заедно с вашите колеги. Бъдете активни и следвайте пътя си, без да се отклонявате от него. Риби. Поставете началото на новите задачи. В състояние сте да предизвикате неочакван обрат в живота си заради неподходящи запознанства. Не взимайте прибързани решения, отнасящи се до професионалните ви планове. Дневният хороскоп е изготвен от Елена за зрителите на телевизия Черно море.